Здравейте, потребители на VBOX, и днес ще ви покажа как да направите клипа да говорите по-бързо. Значи, цъкате си в коментарите, после Input Media. И после избирате някакво видео, натискате Твори, то ще започне. Ето ще се сложи. След което го поставите ето така тук. Само че направихме една голяма грешка. Да, значи цъкате ето така, както ви. Цъкате ето на това първото. Ето това първото. Ето тук цъкате. И после Clip Speed. После Close. И тук се избирате колко да ви е голямо. Колко да ви е бързо да говорите. Ако направите на 500 ще ви е много бързо. 200 пак ще ви е бързо. Това беше от мен. Дано съм ви помогнал. Чао!